Добре, момчета, втората минута 0-0. Добре, почва. Що е най-добрият защитник, какво е? Хайде, завърши! А, не мога. Аз бе да бих на това. Как е, как? Много се пъти. Значи не е във форма да си я хванеш. Ти го помниш от паричката. Ти превъртай. Тогава летеше. Стой.
Кристияне, дай, Кристияне! Гони! Митя, удар, Митя! Удар! Върни, върни, Митя! Митя, много са! Удар! Идеално, идеално, точно! Виши, две така ще мисля, че няма. Удар! Гони! Давай, давай, давай! Не, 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 не
Чека, бай ти сирен, нас ти игра! Ето я! Биго, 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 биго! Ай, что у тебя?
Прыгни.
Бъркам, ние толкова време сме ги правили. Thank you.
да. А това какво общо имаш и заставане? Еми, аз това се чудя, какво общо имаш ти с тази ситуация? Какво общо имаш и със заставане? Това е заставане. Ай, поред ти, си купене! Окур
Goblinama je, ne mogu da je stigla. Goblinama je.
Thank you.
Добре, добре. Ты колку-то?
Bače, daj, bače, daj! Četiri gol. Bače, iskaš koji jedan brem. Ajde, daj! Daj, pogledaj! Давай, ha ha ha.